Too slow. Едва ме работи. О, най-накрая ще се сбия с гущер магиосник. Да премерим сили. Първо ще науча твоите хора как са лети. Второ ще направя пуф. А! Отскачат малко. Добре, ще го енчантна с въздуха, айтама. Ооо! Ето Стойко, ланшотна го с меч. Доволен ли си? Този пъзел вече го решавах един път. Ама той са го направили по-гаден. Добре. Тъй, какво не е наред? Това не е наред. Take the power crystal. Хептастостейкън. Нека познае, трябва да бягам колкото мога по-бързо. Забавен факт. Когато бях в Уин Темпъл в Стойко, шибаните гардиани покрива под земята се срина върху единия и той просто направи Don't care. И да, въобще не можех да ги ебавам. Тъй, да видим сега с огън дали мога нещо да им направя. Escape while everything's going down. Take fire. Okay. Take fire. Ouch. Fireball! Трябва целият център или какво? Ако можеше да не се тресе екрана абсолютно всеки път, ще да е толкова яко. Shit. Стойко, аз не мога да я тераформирам, мога да както Wind елемента, така мога и Fire елемента да го взема и да го... Воу! И да му правя неща, ама аз ли съм бавен, защото нищо не се случва. Още едно играе Titanfall, всичко се тресе, мамо стара.
I don't get it. What must I do? Това въобще не отеба. Чувствам се предаден. И картинките по стените според мен казват Take the fucking fire. Енчантни го. И удари. Аз така го разбирам. Ето, взимаш плочка от земята. Правиш един огън. И... шибан екран как се тресе. И пуф! Не схваща. Човек, това да не е сложено буквално за практис и нищо друго. Защото доколкото забелязах отзаде, нищо няма. Мога ли да отворя това? Получих achievement Smoking Hot, но... разби вратата, бе! Как да и да седа там? Майко мила! Not one of my brightest ideas ever. Ако можеш да спре да тресеш шибания екран, омага си едно Titanfall играе, мамо стара. Щупе нещо. Как очаква играта да ида до там? Да, помагаш ми. Ей, тъй ще ида, бе. Вземи това огън. Май, колко бях умрял от този камък. Сега пътя ли е натам? Но да, онази кирия дет исках да я взема на първия етаж, сега ще мога да я взема, защото мога да разбивам вече врати. Shit, what the fuck? Не. Look, no fire magic. Boom! Open sesame. Sesame opened. Shit, I need air. Ще завия просто колкото да не съм в Line of Fire на Уруда. Врата, точно вратата, която исках да видя. Сега ми трябва камък. Шак се правиш, нямам какво да взема. Добре, искаме още въздух. Търся доброволци да бъдат мятани. Доброволци, майко! Не! Ти не си доброволец! Трябва ми един камък. Ето, хубав камък. Само... Не! Нещото ми! Вятър, искам вятър! Не, вятър! Шит! Къде отиде камъка, който метнах? Yes, добре. Всичко е под контрол.
Много яко пада тая врата. Пляс! Зеленто и мое! Уи! Proving Ground Summons. Найс, добре. Големи сме, големи сме. Щях да се гумурна. Ко стана, бе? Бълъка се отказал, не? За сметка на той другия сега надъхан да ме посреща там. Fuck shit. There is no in me. Какво беше това? Това аз не го познах. What the fuck? О, зелено нещо. Wind elevation. Okay. They need wind. Чакай, какво? Добре. Това е като Fire Tornado. Не мога да комбинирам My Fire и... Е хубаво, вдигнах го във въздуха. Разбира се, нищо не му става. Махни се, бе, вече не си толкова страшен. Само че нямам никаква представа как трябва да се кача горе, омага. Fuck tarded. Си виновен за всичките ми проблеми. Ами, аз не знам какво се очаква от мене. Добре, да речем, че... Ами ти още ли ме гониш, бе? Как няма скочиш, аж се спъниш и ще се лъзниш надолу, бе? А кама където си го нося, що не ми вземи половината хел? Ти как умря, бе? Щупи самолета. Що да се щупиш? Да, нали? Точно през първия етаж. Само шнорхел да намеря. О, спря се клати екрана, за да мога от разстояние да видя какво се случва, би било толкова яко. Как тъй падна, бе? О! Вятър, моля. Thank you. Как ще съм на първия етаж? На третия етаж съм. Взех силата на третия етаж. Quick save, значи пътя е насам.